Здравейте, приятели! Днес ще направя едно клипче, защото доста хора ми се обаждат всяка година и ме питат как да съседим трева. Аз им казвам как се засажда, обаждат ми след един месец и ми казват: ти ми каза как да направим, да я направим. Направихме всичко, което ни каза и пак не ни се получи. Днес ще ви покажа отделни парчета трева, където е изсъхнала. Един метод, който аз съм направил, и от другата страна, където аз не съм го правил, и ще видите разликата и ще ви обясня тънкости, защото има много... Нещата са много прости, но има няколко тънкости. Тази трева съм я садил аз преди около месец и половина. Мога да видите резултата какъв е. Перфектна е. Има тук таме някъде, нали? Тук таме има някъде малки петна. Но това напротив ще тръгне. Ще се оправи с гъсти, няма да има проблем. Но какво характерно за тревата или правилен начин да се нарече е тревни смески. В района, в който аз живея, зоната е 7B. Много зависи първо къде живеете. Трябва да изберете правилните тревни смески. Тук при нас е характерно 3 вида райграс. Едната английска, Кентъки булграс и тофески. Райграс, както повечето от вас знаят, тя обича много вода. Ако не се поли от 7 до 10 дни, напълно ще загине и ще поникнат плевелите. Кентъки булграса се казва бул, защото ако се много натори, цялата трябва посинява чак. Толкова красиво става. А то фескито е като вид плевел, само че тя покъва доста по-късно, след 21-я ден. Райграсите покъват на 5-7 ден. Но няма да дам, нали, толкова много ботаническа характеристика, няма да говоря толкова много за тревните смески. Зависи, пак ви казвам, от зоната. Тук има 3 вида райграс. На други места, където е по-топло, изобщо няма райграс, защото ще умре напълно. Тук, където съм е посадил, задължително се полива. Има напоителна система, отдолу под земята. Сега ще ви покажа, вижте тук как е хубаво станала, а вижте тук как е пожълтява на петна, защото е пръскана с тотален хербицид и е убита. И сега ще ви покажа, първо ще ви покажа неправилния начин за засяването, искам да видите. Ето тук извън оградата не съм ги посадил тези работи. Вижте тук какво става. Дошли са, фърлили само семената и чакат да поникне. Еми ще поникне, ама другия път. Ето вижте тук каква пустиня. Вижте, само искам да ви покажа. Виждате ли? Ето тук какво ще поникне според вас? Има семена, иначе вижте колко много семена. Какво ще поникне тук според вас? Ами ще ви кажа нищо. Ето вижте. Ето така хубаво вижте. Това е неправилният начин. Ето вижте, тук има. Само фърлили семена и чакаме да поникне. Няма как да поникне. Защо няма как да поникне? Защото семето трябва да направи контакт с почвата. Коренчета са и много нежни в началото. Какво означава това, че са много? Те са бебенци. И трябва, първото нещо, което трябва да се направи, тук ще ви покажа. Сега ще взема малко почва. Вижте тук, където има виждате ли тук голите петна. Сега ще ви покажа правилен начин. Ще взема малко почва, защото аз вече съм свършил. Нямам инструменти в мен, но ще ви покажа правилен начин. Ето тук съм взел малко почвичка. Сега сваля камерата, искам да вижда хубаво стъпките, защото са много важни. Много елементарни са тези стъпки, са много важни. Ето виждате тук където е. Първото нещо, с гребото. Хубаво трябва да се изтърка, вижте. За да може да се направи контакт, пак ви казвам, там където има вода, няма въздух. И където има въздух, няма вода. Където има много вода, корена не може да покълне. Вижте. Това е първата стъпка. Само че с гръбо, нали? Защото тук чисто малко просто ви го демонстрирам на вас. Взимате почва. Може да използвате торф, защото тревата обича кисела почва. Вижте хубаво. Слагам почвичка малкичко и я разтъркам. След това взимате семките. Слагате семките. Пак ви казах, зависи от кой район сте. Във всеки район в магазина трябва да има семките, които са подходящи за вас. След като се сложи семките, сега в момента е ноември. Доста е късно за садене на трева. Но тази година е доста топла и аз трябва да ще експериментирам. Мисля, ще станат нещата. Защото аз пак искам да излъжим системата. Съдил съм само райграс. А тя покъва много бързо райграса. От 5 до 7 дни. И за какво се прави това нещо? Значи като разтъркали сме вече, сложили сме малко почва.
Слагаме семената. След като сложим семената, се слага тор. Трябва да сложите бавен тор, защото сега е септември. Сега сме октомври, извинявам се, не септември. И се слага бавен тор. Какво означава бавен тор? Първото нещо е азот, нали, като идете да купите тор в магазина. Второто е фосфор, третото е калий. Азота е бърз тор, подвижна молекула. Няма да влизам, нали, в детайли, но на нас азот не ни трябва в момента. На нас ни трябва фосфор, калий, манган, магнезия, ако има като макроелементи, желязо и сяра. Това обича тревата. Леко кисела почва. 5, 5,5, 6 pH. Така леко кисел. Значи торф е кисел, така че може да слагате торф, ако имате. Слагате семената, както казах. Слагате тора. Обясних ви кой тора да вземете. Слагате тора и взимате с гръбото. Вижте много хубаво. С гръбото се взима. Нали, това е едно гръбото. Е така правите, вижте. Забивате дупки, за да може да вкарате семената вътре на топло. Много е важно това нещо. Но като, вижте, пак показвам, с гръбото не се дърпа е така, нали, да дърпате и да ги... Защото като дърпаме, какво ще направим? Ще съберем семената. Много хора използват валяк. Това за мен е пълна глупост. Никога не съм използвал валяк и ефектът е 100 пъти по-голем, 100 пъти по-бързо пониква. Защо пониква по-бързо? Защото ние осигуряваме мека като легло осигуряваме на тревата, на семките. И семките покълват много бързо по този начин. Много... Тук тези семки са третирани. Забравих това нещо да кажа, това е много важно. В България много семките не са третирани. Какво означава това третиране? Третиране от инсектициди. Тук няма проблеми с мравките, но в България има проблеми. На времето продаваха норле, вече са го спрели него, не знам, трябва да си проверите, нали, за всеки, но задължително трябва да се напръска с инсектицид, защото мравките ще ви откраднат тревата. След като сме сложили семената, сложили сме трута. Повтарям го 3 пъти, за да мога да разберете. Е така, пак ви показвам. Забивате я и семената ще се скрият. След вече като се скрият, се заравнява хубаво, нали, с обратното на гръбото се обръща, да се заравни, да може да стане хубаво, нали, да не е на дупки. И след това пак се слага малко земя. Вижте. След това е така, слага се земя. И след като сложим вече земята, какво е хубаво да се направи? Взима се вода с много тънка и лека струичка. Много тънка и лека струя, се полива и се внимава като се полива да не се измие, за да може семето да не се събере на едно место. Нали? Трябва да покълни хубаво. Ето вижте как се е получило. Има на места малко по-висока, малко е по-ниска. Но като цяло покълна навсекъде и имаме 95%, бих казал, кълняемост. Ето вижте на семената. И това са важните неща, които искам да ви ги кажа. Ако имате някакви въпроси, мога да ме попитате. И на пролет... искам нещо друго да кажа. За торовете много е важно, пак искам да го спомена. Последните 4 години се занимавам на 85%, бих казал 80%, нещо такова, само с органични торове. Защо? При тревата е характерно. Тук хората харчат доста пари за тези. Това е голямо удоволствие тук. На всеки 2 седмици се тори. 7 ПК, азот, фосфор и калий. Какво са тези торове? Тези са соли. Какво става, като слагаме много сол? Вкисляваме почвата. И мога да я свалим на 2, на 3 ПХ. Какво означава това? Става супер кисел. Дори и тревата не обича толкова кисела почва. И какъв е вариантът да оправим почвата? Слагаме вар. На есен, лайм. И какво правим с тази вар? Убиваме всички микроорганизми в почвата. И какво правим? Стерилна среда ли? Всичко убиваме. И затова последните години ползваме само органични торове. Ефектът просто е нереален. Разликата е огромна. Разликата е огромна и затова ви казвам, ако може, малко са по-скъпи, но да ползвате органични торове. Защото подхранват микроорганизмите в почвата и те я държат жива. Това е все едно тревата, тук повечето хора я гледат с такива торове и това е все едно да сме цел живот на антибиотици. Какво ще стане като спрем антибиотиците? Умираме. Реално погледнато дали сме си болни. Същото нещо е с тези торове. И това е, което искам да ви кажа. Ако ви харесва какво правя, може да направите един subscribe и да ми помогнете и да стигнем до повече хора. Надявам се да ви е харесало. Чао и лек ден ви желая.